Тази неделя продължава. През седмицата научихме как кабинетът мисли да облекчи последствията от войната. Кризисен пиар или решение на кризата? Започва разговорът ни с председателя на бюджетната комисия в парламента, Любомир Каримански от Има такъв народ. Добро утро. Добро утро. Мерките, които ни представи кабинета, вашите мерки за справяне с кризата ли са, господин Каримански? Преди да започна с това, бих искал да ви кажа, че съм изненадан, очаквах от вас да сте получили материал в последните 10 минути от разследващ сайт и да ми го поднесете, за да го коментирам първо него. А вие ми казахте, че имате провокация. Това е провокацията. Измислили сте си шега, свързана с предишното ни интервю. По-скоро е черна шега, отколкото е шега, защото се оказа, че тези шеги вървят много добре сред публичното пространство и след нагласите. Дайте малко контекст на нашите зрители, които не знам дали помнят разговора ни, заради то който се забравя, така че нека да минем към темата, защото това са по-важни неща. Сега вие сте си го измислили, така само да ми го кажете, без да го развием. А то е провокация за следващото интервю. Предполагам, че ще ме поканите отново. Ще ви поканя отново и винаги, когато има публична информация, на която някой политик дължи отговори, аз ще му задам въпросите, свързани с тази публична информация. Стига да е вярна и проверена. Това беше нещо, което нищо от фактологията вие не опровергахте тогава. Нали така? Аз опровергах това, което се внушава. Напротив, опровергах това, което се внушава. Само, че... И мисля, че ваш колега опроверга това, което се внушава в вашите емисии и публицистични издания. Радвам се, че внушението смятате, че сте го опровергали. Да. За мен са важни фактите като журналист. И за мен. И смятам, че подкрепяте да бъдат задавани въпроси по фактите. Аз не съм избягал никога. Виждате, че винаги ви го И в интервюто тогава, за да затворим, ви питах само по фактология, нали така? Чудесно. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Чудесна провокация си бяхте измислили. Кажете ми сега за антикризисните мерки. Припознавате ли това, което вие смятате за правилно в тях? Това мерките на Има такъв народ ли са? Вижте, антикризисните мерки първо би трябвало да са съобразени с това, което е залегнало в коалиционното споразумение. А тук е точно момента да кажем, че коалиционното споразумение предвиждаше да се извършат редица реформи, които реформи би трябвало да вече да са стартирали или поне да е стартирало тяхното изграждане, конструиране. До този момент аз лично съм изненадан от това, че дори и не се обсъждат реформи. А няма нищо по-хубаво от това, когато умеем да съчетаваме мерки с необходимите реформи. Тоест, ако ние очакваме... Участвате в тези разговори? Аз не съм представител на изпълнителната власт, участвам в коалиционните разговори. Mm-hmm. Коалиционните разговори са малко постфактум. Те не са с превантивна функция разговори. До този момент, поне това е фактологията. Нали казваме, че се придържаме към фактологията. Фактологията е такава, че ние биваме информирани за едно или друго нещо с времеви период за реакция от 2-3 дни. Даже няма по някой път и толкова. Тоест, това, което искам да кажа аз, че ако в коалиционното споразумение, и аз мишлено съм извадил специално за финанси и за икономика неща, които са изключително важни от коалиционното споразумение, които според мен не се спазват към настоящия момент. Това е много важно да се каже, защото по-добре е сега да биеме алармата, отколкото когато бъде късно. Не съм сигурен дали и сега не е късно, честно казвам. Но, пак казвам, необходимо беше да се представят отделните стъпки и процеси за реформиране на сектори и за реформиране на дейности в публичната администрация, така че мерките да има смисъл от тях да са напълно ефективни. Има такъв народ, има своите представители в правителството. Те не участват ли в тези разговори, ако вие ясно не сте част от кабинета? Има такъв народ, има представители, но те не са свързани с икономика и финанси по никакъв начин. Тоест тези решения кой ги взима? Решенията се взимат изключително от икономическия финансов екип в момента. Тоест госпожа Нинова, господин Лорер и Асен Василев са тези, които определят. Точно така. С какво не сте съгласни в такъв случай от мерките, които видяхме като мерки на правителството? Вижте, аз отново ще израза следната позиция. Аз не мога да бъда съгласен с това, че когато е необходимо да се реформира и да се направи цялостна социално-осигурителна реформа, пенсионна реформа, ние тръгваме пак с половинчати стъпки, без да видим реформата и без тя да е широко обсъдена. Когато искаме един публичен разход да бъде качен по една или друга причина, ние не знаем точните ефекти
от това, като качиме дадения разход, т.е. като дадеме повече пари в обществото, дали тези пари отиват по предназначение точно там, където има уязвими групи. Вие виждали сте до сега дефиниция, т.е. чели сте до сега дефиниция в нормативен и не само в нормативен акт, но по-скоро в дискусионен материал, в който много ясно и точно да се казва какво е уязвима група, как се дефинира тя и какъв е обхвата на една уязвима група. Има ли категоризация на уязвимите групи? Това не трябва да прави парламент. Това трябва да прави изпълнителната власт. И тук отново казвам, ние чакахме, дори и парламента, аз укорявам, за част от нещата, свързани с, примерно, правовата реформа в страната. Ние не видяхме комисията по конституционни въпроси, например, която беше, така и не постигна никакво споразумение с част от опозицията, ако трябва, за да може да придвижи нещата. Правовото спокойствие на фирмите, на бизнеса, на гражданите е едно от изключително важните неща и то залегна в нашето споразумение като така предпоставка да се движат по-натам икономическите и финансовите процеси. Тоест, вие казвате, че това, което правителството предлага като пакет, изчислен на стойност около 2 милиарда помощ за